Душата ми е наранена, от Бога заведена. На кой ли аз да разкажа, сърцето си да покажа? Душата ми е наранена, от Бога заведена. На кой ли аз да разкажа, сърцето си да покажа? Няма никой и като теб, Исусе, няма никой и като тебе. Няма никой и като теб, Исусе, няма никой и като тебе. Ръцете си към теб издигам, надежда теб намирам. Чрез милостта ти неизмерима, за всички тя лек има. Ръцете си към теб издигам, надежда теб намирам. Чрез милостта ти неизмерима, за всички тя лек